Beh. Beh. Hej. Татко ще ти я върне. Няма да ти се размине. Нима. Двама кръци нахлуват в кабинета ми, за да крадат огърлица, но са простреляни докато бягат. Кой ще го обори? Хората ти го пропуснаха при обиска. Горе ръцете! Съжалявам, господин Дейл. Аз също, Маделин. Да, Тони, аз съм. Какво е усещането? Няма да ме оплашиш. Жалко си. Хайде, стреляй. Не, Маделин, още може да се тръгнеш. Не мога да се върна назад. И не искам. Блокираш. Какво си без пари да нямаш, а си без дарове с когато минало и отказно бъдеш пари. Без срока, без талант, и без сете. Не разбирам. Не сме преценили. Изпълнихме всичко. Сега какво ще да стане? Върнахме се в началото. Кого търсите? Полковник. Дженкинс, помощ! Какво сбъркахме накрая? Не, справихте се без грешка. Краят е сбъркан. Така. Джеймс Едмунд Уилър не е написал сценария, а е преработил края. Държа оригиналния сценарий, но последните 4 страници са откъснати. Има и работния сценарий, чието край съвпада с вашия. Значи оригиналният е свършил по друг начин, трябва да разберем как. Именно. Но как? Целият филм бяхме детективи, а не открихме нищо. Откажете се от ролята си на детективи и бъдете библиотекари. Така. Да се погрижим и за другите библиотекари. Виждате, за бърка тази каша и да ни оправи. Маделин и Тони са... Когато тя започва да пее в казиното, танго е построен с парите на баща. Но бизнесът прозъртява и Маделин от незаменима става излишна. Не е нищо. След тя остана измамена жена. Пропуска. Чакай. Знаем, че си искал граница. Не я искам. Използва я като приманка. Тия спомена, че някой от хазартната индустрия държи но не точно. Първи въпрос. Защо реших, че я иска? Той въпрос. Какво иска наистина? Да я питам. Извинявай за голямите. Да идеме в погадаличка. Лош. Лош. Господин Дойл, господин Лош ли си? А? Роко? Не. Приятно ми. Роки? Господин Дойл, дошла съм. Знам какво ви мъчи. Иска да играе ролята на палмата и смотаняка в нискобюджетната продукция. Явно съм глупа. Сестро надуших на където да вятъра в книга, Роки? който влязохте тук. Помислих, че не обичам. Лош ли си, бе? Лош. По-малко ме приема. Лош Роко. Тони Шас ви дал нещо такова. Ние... Знаем, че сте били заедно и че баща ви Пилете. финансирал империята му. Но после нещата са се променили и сте пожелали да отпуснете и той е взел своя кръв. Пилете. Разбитото си сърце. Пиле. Не сте просто способни. Направо сте и... Пиле. Доловихте го само от охраните. Я. Докато ли прозрение ще стигнат до допиране. Имам апартамент. Стига в този апартамент не минава. Какво те държи там? Не ви беше пропускам. Сега всичко ще се дее. Не беше толкова лош, нека види. Но е взел нещо от теб, нали? Да, за да те накажа. За да те заболи силно.
но не ти е отнел кариерата. Нито младостта, но ти е взел нещо безценно, нали? Да, Не бяха рубилите, нали, Маделин? Какво беше? Какво? първо. Маделин и Тони са имали дъщеря, но са пазили в тайна и когато Маделин се е тръгнала, Тони е отвязал. Не е видя в колите. Не съм срещала Е. гърли момичето. Уилър е пренаписал последните Е. си, превърнала ги в реална жена с богата жертва. Грррр. Стиквате са гърлици за подарък на майка ти. Няма да ти се размине. Хората ти го пропуснаха при обиска. Завъртете! Маделин, Да, Тони, аз съм. Дойдох да се извиня. какво? Няма да ме оплашиш, хайде скай. Аз те нараних, но можете. Не наказвайте ме за моята грешка. Това е лъжа, блофираш. Какво си бе сторите на баща си? Бездарна певица с богато минало и оскъдно бъдеще. Не ми показа моето бъдеще, за това напърво. Млъкни! Съжалявам, Тони. Казах млъкни! Обичахте и ти ме обичаше. Ако обичаш и не, пусни я. Никога. Има само един край. Хърли го, Дойл. Алрайт, момчета, с упражнението. Овойте инцидентови уловки и ги хвърляте на рибите. What? Ръка. Как си ходи, Оу. Касандра, други не учат като столи и езики удивърват. После ще година да гласно охрана да арестуват Тони час. И ти, да се разпитаме един друго и да й покажем това, че пък е дошла. Hej. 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 Rok. Hej. Hej. Защо? Ja. Не Не ласка, бе. Полека. Ja. Да. Hej. Извинявай, Елинор, не разбирам. Чакай. Е. Елинор? Е. Ти ли си Етернел? Да. Срещнах баща ти. Беше прекрасно. Е.